Здравейте, приятели! Днешното видео ще бъде с любимците ми от март месец. Тъй като това е първото такова видео, със сигурност има неща, които всъщност са ми били любими януари и февруари, но тъй като не съм ви говорила за моите любимци до сега, затова реших да ги обединя в едно видео и то да бъде за март месец. Първото нещо, за което искам да ви спомена, е олиото на Нукс. Това не е нов продукт, не е нещо, за което вие не сте чували и не знаете. Няма много какво да кажа за него, освен че съм обсебена от миризмата му. Хареса ми това, че е с почти 100% натурални продукти. Хареса ми много самите частици, златните, които съм сигурна, че лятото ще седат много добре, когато имам тен. Аз го използвам малко на лицето, на местата, в които имам по-сухи части, тъй като като цяло моята кожа е мазна и не избягвам олията за лице. Но го ползвам за тялото си, тъй като тялото ми е с по-суха кожа. Има места, на които наистина доста добре повлия, като например лактите или коленете. На такива места слагам малко повече и втривам. Следващия любимец, който искам да ви говоря, е този BB крем на Микса. Дали ще го видите добре. Той е за чувствителна кожа и е всичко това, което аз искам от един BB крем, тъй като аз не използвам фондиотен. Доскоро използвах единствено коректор и пудра отгоре. Сега ползвам и BB крем. Нещо, което аз търсих, когато исках да си купя BB крем, беше ежедневен крем, който да предпазва, но в същото време леко да тонира кожата ми. И той прави всичко това. Много съм доволна, че оцелих точно цвета от първия път. Следващото нещо е този заздравител на Сел 2000. Микросел се казва фирмата, 2000 е самия заздравител. Това не е последната им формула и най-силна, сега имат още по-нова, но четох в блога на едно момиче, че всъщност тя е много доволна от него и затова си го взех. До сега съм използвала на опи, когато в периодите, в които ногтите са ми проблемни, и бях много доволна, но реших, че искам да разнообразя и затова взех този. Първите 2 седмици бях много редовна и го правех точно както пише на опаковката. Нанасям веднъж, следващия ден нанасям втори слой, на третия махам и повтарям. Сега вече не го правя абсолютно на всеки втори ден да махам целия лак. Понякога път се случва да правя и 3 слоя и на четвъртия да го махам. Но за сега съм доволна, виждам разлика в ногтите си. Най-вероятно, тъй като моите ногти бяха наистина много зле и бяха много изтънели, и то не от нито съм ползвала гел, нито нещо такова скоро. Самите ногти се белеха и като липса на витамини, почти всяка пролет ми се случва това. Но този заздравител повлия добре. Предполагам, че хората с по-малко проблемни ногти даже би им свършил работа и за тези първи 2 седмици, но аз мисля, че още малко мога да направя почивка от лакиране и да го ползвам него. Следващото нещо, което искам да ви покажа, е тази книга. Книгата на Тамара Мелан. Тя е съоснователката на Джимми Чу, Бизнес на високи токчета.
последните... Тази зима стана популярна в България, всъщност тя е издадена в Англия доста преди това. Аз лично харесах тази книга и нещо, заради което реших да я включа в любимците ми, е най-вече за да ви кажа, че всъщност книгата няма... Ако си мислите, че това е типично женска книга за обувки, мода, любовен живот, интриги и така нататък, не. Ако сте жена, която се стреми да постигне нещо в кариерата си, не само в личния си живот, мисля, че ще ви е интересна. За мен, честно казано, подейства вдъхновяващо да не се отказвам и да продължавам напред, както е направила тя. Със сигурност са и се случили много неща и е минала през много трудни, както и в професионалния, така и в личния си живот, но не се отказва и затова е това, което е в момента. Следващото нещо, което искам да кажа, е за ядене и това са тези оризови бисквитки. Този месец много ги ядох и много ми харесват. Ето така изглеждат от тези оризовите вафли, но имат шоколад от едната страна и са сладки. Точно тези са купени от Kaufland и струват някъде към 2 лева. Има ги в Дие, много хубави, големи с кокос, също много ги обичам. Следващото нещо, което искам да ви покажа, са тези очила, които много харесвам и откакто ги имам не ги свалям. И всяка сутрин се будя и се надявам да има слънце, за да мога да си ги сложа. Те са от H&M за 20 лева, нещо такова. Напоследък, последната година и половина, може би 2, всъщност станах от хората, които много обичат очила и мога да си купувам всякакви модели и искам да имам много различни. Преди бях от тези хора, които просто не мога да си намеря очила, които да ми харесват как ми седат. Просто няма такива. Не се възприемам с никакви, въпреки че съм от хората, които не виждат и носят лещи, защото не искат да носят очилата си, а трябва. И едно от последните неща, които ще ви покажа, е тази рокля. Не знам дали ще може да я видите добре, ще се снимам с нея, за да мога да ви я покажа, но тя е много дълга рокля. Отгоре е като тениска. И е много дълга, спортна, памучна сива рокля. Ще ви я покажа в цял размер. И последното нещо, за което искам да ви кажа, е много любима моя песен тези няколко месеца и предполагам, че всеки месец в моите любимци ще има музика, дали ще е песен, клип, концерт, на който съм ходила или каквото и да е, тъй като музиката за мен е много важна. Аз слушам постоянно музика и много, много е важна за мен. Просто
отделям много наистина внимание на музиката и съм от тези хора, които не могат да живеят без нея. Този месец реших да споделя с вас една песен на един финландски хип-хоп изпълнител, който предполагам, че не знаете. Казва се Нике Анкара и любимата ми песен от него е Специали. Не знам дали така може да видите. Аз ще го изпиша на екрана и предполагам, че ще пусна част от нея, за да може да я чуете. И ако ви е интересно да влезете в YouTube и да чуете цялата песен. Много е интересно, тъй като той пее на финландски и всъщност нищо не разбираш от текста, който пее, но песента наистина е много добра, особено ако слушате хип-хоп. Съм сигурна, че ще ви хареса. Надявам се моите любимци да са ви били интересни и това видео да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да натиснете бутона отдолу. И така, с вас ще се видим другата седмица отново. Следващото видео може би ще бъде свързано вече малко повече с приготовленията и това какво се случва с мен в момента и това как се приготвим за пътуването, което ми предстои. Чао! До другата седмица! Радвам се, че бяхте с мен. Чао!